Млад мъж от Варна, завърнал се от Великобритания, стана първият арестуван заради нарушаване на наложената му карантина. На 13 март 21-годишният Золфи В. заминал за Обединеното кралство, за да си търси работа там. След неуспешният опит да си намери поминък, се прибрал на 23 март. На летището попълнил предписание за поставянето му под карантина като пътник, завърнал се от рискова държава. Посочил, че ще изтърпява ограничението от 14 дни на адреса на свой приятел. Вместо да стои в домашна изолация, обаче той напуснал жилището. Притеснен, че не може да го открие, брат му е подал сигнал на телефон 112, съобщават от прокуратурата. Золфи В. е издирен от полицията и арестуван с прокурорско постановление за 72 часа. След изтичането им от районната прокуратура във Варна ще поискат мерка за неотклонение домашен арест. По време на карантинният период задържания неколкократно е публикувал свои снимки в социалните мрежи, показващи, че е навън и не спазва самоизолацията. Срещу Золфи В. се води досъдебно производство за престъпление по член 355, алинея 2 от наказателния кодекс. Предвиденото в закона наказание е лишаване от свобода до 5 години и глоба от 10 до 50 000 лева.